FBET. Бонуси за световно. 1500 по 50 лева всеки ден. От 1 ноември до края на световното. И аз се качвам на оградата. Скачам. Изведнъж гледам, че половината от тях е горе. Абе, и аз си гледайте работа. Пловдивски майни. Нещо какво каза. Всички очакват, има ли гол Мексико. Здравейте, вие сте с третия епизод на Мондиала на звездите и днес сме ви подготвили много интересни неща, с които ще ви споделим, само че преди това трябва да ви кажа последните новини от Катар. Там толкова се вълнуват за футбола, че вече си имат платени фенове от Бангладеш, които идват, като тарифата е $10 на ден, безплатен билет и 3 хранения. Това са изискванията, които те си имат, за да отиват на мачовете, да пълнят стадиони, да се разхождат из улиците. Както виждате, улиците на Катар и най-вече на Доха вече са пълни с фенове от всички видове държави, които ще бъдат на това световно първенство. Някои от тях ще са разочаровани, други щастливи, но пък важното е да има купон, както се казва. Още нещо забавно, футболните отбори вече пътуват за Катар. Някои пристигнаха, други, като полския, например, ползваха охрана от изтребители по време на напускането на въздушното пространство на Полша. Така че всеки е с номера си, а пък ето тези забавни анимационни моменти със сигурност ще преземат голяма част от световното първенство, докато видим как ще се развие истинската футболна битка. За битка и за музика ще си говорим днес, защото съм в компанията на двама страхотни изпълнители, които познавате много добре, но пък свързването им с футбола може би е това, което ви обягвало през годините. Днес всички въпросителни ще паднат. Братя Гелови са с мен. Здравейте. Здрасти. Здрасти и благодарим за поканата. И аз благодаря, че приехте. Вие сте един от хората, които сте тясно свързани с футбола, защото имате футболна песен. Нали така? Световното първенство 86-та. Разкажете за този хит. Ами, музиката написа Найден Андреев, текста написа Дамян Дамянов, страхотни автори и двамата. Изпяхме я с много наши известни големи звезди, Наско Сираков, Боби Михайлов, Георги Димитров, защитника на ЦСКА, Емо Костадинов. Общо взето с националния отбор, така се води. Брат Яргирови и националния отбор по футбол на България. Откъде дойде идеята? Как се роди това парче? Еми, ние тогава бяхме много популярни. И те решиха да направят заедно песен с Наско. Бяхме приятели с Наско и с Боби. Да, с Наско, с Боби, с Гибона. И така, просто от само себе си идеята се роди. Поправете ме, ако бъркам, тя май печели и награда на един пролетен фестивал. Точно така. Пролетният конкурс 76-та го спечели тази песен. Тоест направо голям фурор. Голям фурор, но след това нашите като не можаха да излезат от групата и в радиото казаха, че е анахронизъм и я спряха. Това е положението. Кратка беше историята на тази песен, но ние все още си я пеем от време на време на концерт. Хората много и се радват. Какво беше времето тогава? Вие сте били приятели с всички футболисти, наистина в едно поколение, което нашите имаха успехи, успяваха. Как беше тогава отношенията, всичко? Ами качи ли беше много по-различно отношенията. Имахме много силен национален отбор. Не знам какви са причините, няма да правя анализи, но общо взето бяхме приятели, така най-известните футболисти и най-известните артисти бяха приятели. Ние станахме приятели с Искренов, Дибона, тъй като участвахме в един филм Скъпа моя, скъпи мой. Фабулата беше, че главният герой познава много известни хора и искаше да направи впечатление на гаджето си. И така станахме приятели с Гиби. Така нашето приятелство продължи и беше много искрено и много интересно. Кои са най-интересните ви футболни спомени? Аз имам много спомени. Ние живеехме близо до стадион Христо Ботев в Пловдив и си спомням, че минавахме през оградата. Тя беше доста висока и на върха имаше шипове. И баща ми беше на командировка в Германия и ми беше донесъл едно шушли колояки, които бяха писъка на модата тогава. И аз се качвам на оградата. Скачам и изведнъж гледам, че половината от тях е горе. То си остана на оградата. То си остана на оградата за един шип закачено. Направо щях да припадна. След това гледахме Ботев и Левски. Левски биха, си спомням. А след това причаквахме футболистите на Левски и си спомням, че Жечев имаше един много известен защитник. Каза, абе, аз си гледайте работа, пловдивски майни. Нещо такова каза. И аз бях много впечатлен. И към, точно така говори. Това си спомням. Аз съм бил на 12-13 години. Дете.
За мен най-великото футболно преживяване беше представянето на нашия национален отбор в 94-та. И аз тогава живеех в Италия и си спомням, нашите като играха в Италия го гледах в едно барче, само италианци, аз единствен. И много се ядосвах, добре, че не разбират български. Ами сега, какво за интересите? Емоция, няма как. Те тогава съдята, дуспите, да. Французи не добряза. Чиста дуспа ни, да. Той костекурта волейбол играеш. Да, абсолютно. Съгласен съм, абсолютно. Аз още нещо се спомня. Спомням си като деца, на нашата улица Хан Аспарух минаваше постоянно Галю Пеев, бек от Локо Пловдив играеше. И сега го гледаме и викаме: другарю Пеев, кога ще ни запознаете с Христо Бонев? А. И един ден си спомням точно, те бяха на лагер в Тримонциум и ние се вървяхме с брат ми и с още двама наши приятели пак от Махалата и по едно време срещу нас Галю Пеев с Бонев. И той каза, това няма да заговаряне. Това е, вика, Баткови Бонев. И ние го гледахме, се едно, че Бог. Господ. Се едно, че е Господ. Голям футболист. Това беше и последна, последен спомен, ако вече не ви досаждам. Имаме време. Ние учихме в училище Дучо Хаджидеков. И като първолак ни дойде сина на Динко Дерменджиев. Също велик пловдивски футболист. И си спомням, че той дойде на откриването на училищната Бащина. Да, Динко Дерменджиев дойде на откриването на училищната година. И ние се взехме една топка и ритнахме точно срещу него. Се едно, че случайно. Топката случайно. Да, да, да. И гледаме всички сега той как ще е ритне. Той е ритне естествено срещу нас. И почваме да му ръкопляскаме. Детска работа. Голямо шоу. Да. Добре, играли ли сте футбол? Обичате ли да играете? Обичаме да играем, но сме много така... Музиканти, няма да забравя, от съседната гимназия в Пловдив идваха да гледат как играем ние музикант, от музикалното училище в футбол, за да се забавляват, защото абсолютно некоординирани движенията, но се опитваме да ударим топката и падаме, примерно. Да, да. Несъвместимо с футболната игра. Не, ма аз си спомням също, че Лиляна Димитрова беше тази гимназия. Сега ние с Благо играехме защитници, имаше един от Лиляна Димитрова, който тренираше в Локо Пловдив футбол. И ние... Не бяхме много сръчни с топката, обаче като кучета са такива. Не можеше да намини, не можеше да намини и накрая той се доса и вика: мръсни близнаци. Да, много яко. А кой е по-добър? От двамата? Да. И двамата. Еднакво недобри сме. Еднакво слаби сме и двамата, да. А в различни отбори играхте в една? Някой път в един, някой път различен. Да, общо взето винаги мачлето, както казваме ние в Пловдив, завърши с бой. Ядосваме се и почваме се бие. Добре, световното започва утре. Защо подкрепите Аржентина? Аз това разбрах. Откъде идва тази любов към тази страна? То е ясно. Меси. Страхотни фенове сме на Меси. Аз смятам, че Меси е най-великият футболист за всички времена. Смело. И аз съм на същото. Въпреки че знаем и Кройф, Марадона, Пеле, но Гаринча, не трябва да се подценява и Гаринча, но за мен Меси е Бог, това е велик футболист и ние за това сме и от Барселона, и от Аржентина. А сте от ПСЖ? Не, сега от Барселона и най-вече от Барселона сме заради Христо Стоичков, естествено. Аз харесвам Манчестър Сити заради Гвардиола, който също е свързан с Барселона. Да, тя историята... Те играеха заедно с... Унази Барселона, да. Още Стоичков и Гвардиола заедно, после Гвардиола с Меси. И тя се разпростря по света и сега всички искат да играят тики-так. Да. Ама не става. Не може се. Не става. Те вече разгадаха другите противникови треньори. Много трудно може да играеш тики-така, без да те неутрализират, според мен. Вярно. Добре, това първенство вероятно ще е последното на Меси, голямо световно първенство, както и на Роналдо. Един такъв романтичен финал не ви ли се струва доста приятна възможност? Португалия-Аржентина. Защо не? И португалците имат много силен отбор. Там са пълно с звезди. Те играят най-големите отбори по света. Така че бих приял едно такова предизвикателство за финал. Аз лично не съм много голям почитател на Роналдо. Разбира се, велик футболист, но като човек ми е малко така егоист си пада. И последното интервю го доказа, как говори срещу своите съотборници, срещу Манчестър Юнайтед, срещу треньора. Но един такъв финал наистина ще е много интересен, въпреки че аз
предпочитам финал Аржентина-Бразилия, в който Аржентина бие. Нещо като на Копа Америка. Да. След толкова години успяха. Да. Меси заслужава да стане световен шампион. Просто това ще е вече един прекрасен край, корона на кариерата му. Да. Ако се върнем за момент на музиката, знаете, че едно първенство не може без хитове и без официална песен. Вие какво мислите за тази официална песен на Катар, която чуваме в момента? Аз мисля, че е страхотно парче. Има шлагер в него и може да се пее и по стадионите. То, това е най-важното, да е шлагерно и да могат хората да си я пеят, да си я каноникат. Така че мисля, че това е едно попадение. Аз също мисля, че песента е добра, много добра даже и мисля, че ще има голям успех. Тоест идеята трябва да има едно такова референче, което всеки да може да запомни и да те бърка в главата постоянно. Да, и да го повтаряш и да могат хората на стадион, защото знаем сега, футболните запалянковци не всички са толкова музикални, просто трябва да е прост припева. Лесно запеваем. Лесно запеваем, запомнеш се, за да могат всички. Айде! Добре, толкова години по-късно бихте ли направили отново футболна песен? Ами точно това искам да кажа, че се надяваме нашите национали да се класират за голямо първенство. И с огромно удоволствие бихме направили една песен. Те нашите да се класират, пък ние ще направим и 2 и 3, ако трябва. Това е по-лесното. Да. Това е най-лесната работа. То напоследък класирането трудно, май ето сега 3 победи от 3 мача, сръбски треньор, какво мислите? Искам да кажа, че трябваше чужденец да дойде, и то сърбин. Знаеме всички какъв дух имат сърбите, знаем и Джокович, в волейболистите им как играят. А ние едно време ги учихме сърбите на волейбол. Имат много дух в тези хора. Ето той, този дух, сръбски дух, го предаде и на нашите национали. Казваха, че това са ни възможностите, нямаме добри играчи. Какво излезна, че има млади момчета, които да ги накараш да играят по определен начин. Успехите дойдоха от само себе си. Верно е, че нямаме победи над, примерно, Кипър, не Англия или Аржентина, но имаме победи. По-рано и от тези отбори падах. Да, аз се спомням, ние с Благо гледахме по-рано мачовете и се обръщаме един към друг, казваме, абе, наши, що ни тичат? То това е. Но сега гледам, че тичат даже много тичат повече от другите. И ги пресират, Барко, и ги пресират. Желание има, да. Да. Добре, с Стоичков каква е историята? Освен дрехите. С Стоичков сме съграждани. Нашето приятелство датира от 84-та ли беше 80-та? Когато ги наказаха Левски и ЦСКА. 85-та. 85-та. Финала и разформироването. Да. И един капитан тогава от милицията вика, един футболист има пловдивчанин, който много иска да се запознае с вас. И отивахме на гости, там беше той. Остриган. Да. И вика, беше войник още. Това нещо е съдбата. Той вика, бе, момчета, вика, тя моята като футболист свърши, ма густо ми направихте, че майката им на шопите. Това за майката не знае. Да, да. Продакът в съдите, като го видят и се казали, но мамата, но мамата. Но мамата, те вече знаят хората. Добре, за терена разбрахме еднакво не добри, поне по думите ви. Да. Да ви пробвам на няколко бързи футболни въпроси, да видим кой знае повече. Да. Ето казахме Стоичков първи, но първи въпрос. Колко гола има Стоичков на световни първенства? А сега де? 11. Би било чудесно. Не, мисля, че са 7 станах или 8. С Игор Саленко бяха... С Олег Саленко, Олег Саленко станаха с по 6 в Штатите. С по 6 има ли други? Няма, значи 6. Значи 6, ето. Точка за Светла веднага пишем. Веднага. Колко пъти Аржентина е световен шампион? Един път. Два пъти. Два пъти, един на един. Ето. Верно, с Марио Кемпес и след това така, с после 86. Марадона. Кога за последно страна, извън Европа стана световен шампион? Мисля, че Бразилия 2002. Стискам ти. Предам се. Това е. Кое поред е това световно първенство? Тук е трудничко. Не знам. И аз не знам. Първото, което гледахме, беше в Англия 66. Но не знам. Финала гледахме Англия-Германия. Те англичаните, това им остана. Това им остана, да. Те ги побутнаха яко тогава. Дома истините. Миналата година на европейското, вижте, че не помогна Уембли. Не. Така беше. Добре, 22. 22. Това си беше по-труден, нали? Това е моето число, 22. И 1, 2, 3, 4. Ми това е. 2 на 1, нали така? 2 на 1 за Светослав. 2 на 1 за Светослав. Едно толкова. Кафе, ще почерпим. Ще черпим, добре. Кажете сега към финала на разговора, къде могат да ви видят феновете, какво ви предстои до края на годината? Ами, много неща ни предстоят до края на годината. Сега на Никулден сме
в град Бургас. Това е център, всъщност празника на град Бургас на 6-ти. На 7-ми сме жури в Мис Свят България. А, така. Значи, разностранни интереси, не само футбол, ами смятам, че горе-долу разбирам и от жени. На 14-ти сме във Варна. Концерт на БГ Радио. На парти на БГ Радио. На 19-ти сме в Пловдив. Ще ни, всъщност, купон на общината ще ни връчват на граждани. Почетния знак на Пловдив. Направихме, да. Почетния знак. Да, голяма чест. Голяма чест. Много се радваме за това. На 22-ри сме в Берковица. Е доста богат календар. Да, богат е, да. Чай, заинтригувахте ме с конкурса. Да. Че за песента казахме какво трябва. Какво трябва да има една жена, за да е мис? Трябва да е хубава. Да си има от всичко по-малко. Да. По-малко. Но за мен е много важен и интелекта. Така че то си има специален въпросник, в който те трябва да отговарят на въпроси, за да си проличи дали имат обща култура, дали имат интелект. Така че ще видим. Няма да е лесно. Абе, не е лесно да си жури на мисля. Аз мятам, че освен че ако е красива една жена, трябва да знае слабостите на мъжете и да ги използва умело. Добре казано, така е. Добре, на финала споменахте за варианти за Аржентина, Португалия, Бразилия. Все пак, вашето лично желание. Кой да триумфира и кой очаквате, че ще се случи? Аз искам Аржентина, Англия и Аржентина да станат световни шампиони. Ето. Аз искам Аржентина, Бразилия и Аржентина да станат световни шампиони, но ако станат и Бразилия, няма толкова да ни е. Няма да ни е яд толкова. Добре, благодаря ви много. Успех във всички тези неща, които изредихте, и се надявам отново да се видим, да си говорим за футбол, за музика и за всичко. С удоволствие. И за Мис България. Задължително ще кажете после някой тъм. Да, останало, да. Дали ли са ни били, всичко е възможно. Всичко е възможно, историята ще покаже. Да. Това беше третия епизод на Мондиала на звездите. Очаквайте ни през следващата седмица, защото гостите и там ви гарантирам, че ще бъдат максимално интересни. Всички на мача, всички в хор, Мексико. Всички изпращат своя отбор, Мексико. Всички очакват, има ли гол, Мексико. Вей се победно, наш триколор, Мексико. Hey! FBET. Бонуси за световно. 1500 по 50 лева всеки ден. От 1 ноември до края на световното.